Нашия клуб се казва Клуб по дигитално рисуване. Мога да твърдя, че за пръв път в гимназия Румен Ролан се осъществява такава дейност, при която компютрите се използват като средство за рисуване с една много интересна програма, предназначена изцяло за художествена дейност. И учениците се учат да използват тези дигитални средства, дигитални четки, спрей, молив, гума, пастели и да създават една нова художествена среда, дигитална картина, която виждате насреща в отпечатания си вид. Може да покажете изложбичката, която сме направили, и тя създава така вече едно настроение и поглед към това какво може да се осъществи, въпреки че все още сме на първите стъпки в тази програма, но казваме, че можем да направим различни, интересни. Всеки прави нещо съвършено различно. Тук няма шаблонна работа.